Здравейте на всички, аз съм No Thanks. Добре си в шести епизод. Нерефтерианско ми е. Машини. Аз съм забравил докъде го докарахме предния епизод. Като за начало май се махаме от този остров. Така беше, нали? Чакайте да фърля един крак или едно око. И да видя какво се случва тук. Имаме ли нещо за взимане? Но мисля, че нямахме и раздигахме котвата. Ако трябва, ще помогнем с лопатата, ако все още имаме такава. Но аз ви приветствам, добре дошли. Продължаваме да се развиваме, продължаваме да строим мрежи, да правим свинарници тук. Гошо пак е изял мрежата, маняк. Звъниме в полицията. А, не бе. Не сме били махнали котвата. Добре. Мислехме всъщност подводни свинщини да правим тук, май. Не ме пипай, гошан, вере. Подводни свинщини имаше тук идеи, май. Я да видя. Да. Искате ли? Мога да направим, трябва да ловиме риба. Да търсим някакъв по-голям остров. Хаштаг по-голям остров. Я да видим, имам ли... Имаме, братя мой. Дайте да се махам от тук. Искам огромен остров, бат. С малки крави да се намериме там. А не тук да се занимавам. Какво ще вземем тук 10 скрап от някакви парчета? Такова. А, така, бавно и полека. Чай да мръдем так. Е, така. Готова, мем. Що не мога да се движим, бати? Имало две котви. Лудница. Така. Вятъра духа на там. Имаме възможност тук да построим малко гащи. Ей, видяхте ли има някакъв часовник? Но с какво ще ни помогне, знаеки това, че знаем колко е часа? Не знам. Тук ми харесва, тук имаме място да построим някакви неща. Вижте, последния етаж помните. Ей, реколцата. Я дай да заседим едни картофки, бе. И това ме навежда на мисълта. Тук е хубаво, тук ще си оставим дупка, за да мога да се пълниме. Гошо, трябва да го изпечеме. Сега тук каква вода има? Тук има прясна водица. Намокряме ги, имаме с това. Цъкаме още едно. Пълниме, за да се направи. Скоро ще огладнем, ама той Гошо ще се изпече през това време. Фърляме едно около тук на нещата. Ще трябва да построиме... Още от тези долу. От тези основните. За да може да разшириме то етаж. За тази цел обаче искам да видя откъде минава скрапа. За да можем да се наместиме. Мисля, че малко настрани е така. Цъкензин, цъкензин. Охо, мистер Нести казва, че на определени острови има пещери с съндъци под тях. Добре, значи трябва да направим някакви специални екипировки, за да можем да се гмуркаме надълбоко. Трябваше ни бутилка, трябваше някаква пластмаса. Аз ще откача. Я да фърлим едно око, Metal Spear. Тук фащат се някакви неща. Отдалечаваме се от острова. То остров изглеждаше доста голям, между другото. В далечината, но тук... В смисъл, отдалече изглежда много голям. Гошо. А всъщност, като бяхме там, не беше нищо особено. Ето, а не, това е някакъв... Не, о, това изстрелва някаква мрежа ли?
Гошо! Леле, пак ми изяде мрежата, бе, бат. И сега нямаме. Трябва да имаме още сега. Нямаме. Споко. Така. Значи, въздухът е бил достатъчен, но трябва да сме бързи. Никакъв скрап ли няма, не? Продай ми скрапчето. А, може и ето тези. Защото скрап май няма, бе. Оу, шит. Опа, е там има нещо, бе. Накъде дува вятъра? Тук сме в много добра позиция. Даже леко е така ще мушна настрани. И тук правиме... четворката. Цак. Я. Слава. О, гладни. Какво стана с Гошо, бе? Я чакай. Какво става тука, бе? Изяли са ни петата генерация картофи. Ей, имаме почерпка от Райма Джакс. Благодаря ти много. И бомбарчето прави 13 месеца и праща поздрави от Чехия. Жив и здрав, бат се, весел посрещен утре на новата година. Чешко ми е. Ефо. Тук сме доста приятен улов на всякакви свинарници. Колко Гошо имаме още? Имаме още едно филенце. Нека да го пекнем. Искам да пинем една водичка. Не ми се струва оферта инвестицията в картофи. Тъй като много трябва да ги пазим, да ги поливаме и накрая бате някакъв такова ги изяжда. А и също не дават чак толкова много храна. Така че се връщам обратно в разглеждането на етва. Тая бутилка как можем да я направим? Ние нямаме такова нещо. Не? Ние някакви бои мога да правим, но не мога да направим бутилчици. Но пък да, тук ни казаха в чата преди малко, че не е задължително да имаме допълнителен въздух. Seaweed. Seaweed с какво се е такова, не? С какво се харвест? Че аз съм минавал покрай Seaweed и не ми даваше да го взема. Не ме пипай, Гошо. Някакво депресиращо е. Като е нощ. Но... да сложим още... тук ли трябва да се паме? О, фак сейк, ние нямаме пирони. Трябва ни скраб за пирони. И за тази цел ни трябва остров. Добре. Пътешествието продължава. Добре, май ще ни трябва... имаме картофи. Не трябва. Мога хапнеме последното парче, Гошо. Ай, не, Гоша, Андре! Изядохме Гошо, бате. Може, знаете ли какво? Може и от тази страна да наредиме такива. Опа! Там ми се вижда остров, а там ми се виждат оферти. Айде, братя мои! Пътешествие! Искате ли? А, така. Е, тук да думнеме. Той искаше нещо по-много майко, което не разполагаме. Да.
Добре, няма проблеми. Гошо, не ми взимай мрежата за 97-ми път. Гледай го, бе, бате. Отвратителен е. Този Гошандър. Оп. Обаче пасна, пасна. Дабо, къде е това? Къде е подарък? Къде е подарък? Надясно. Тук вълните са някакъв... Някакъв свингстър. Привет на всички. Силуида директно с Е се събира. Добре, добре, добре. Търсим остров, значи. И това там, бате, това е нещо високо, разбираш. Виждате, аз не виждам какво е, но виждам горе, че има нещо. И дали имаме достатъчно? Имаме. Това се замисли дали имаме. Не ме пипай, Гошо! О, това ни даде скраб. И някаква вегетарианска супа. Така, вегетарианската супа ще е като си отворя ресторант, тогава ще е ползвал. Сега ще ползвам, отивам на остров. Командата. Това там трябва да е някакъв свинариум. И сега за тази цел, мене ми трябва да фърля един крак на това как се правише котва. Имаме камъни. Имаме камъни. Имаме въжета. Имаме гащи. Така. Цък. Да, бе, тук искам така да посоча. Къде точно? И да видим... А! Това са, що не се вижда? А, вижда се. А, вижте как се вижда някакво само е дега. Виж, някакво... Това е някакъв гост такъв остров. Тук сега ще има някакви духове. Защото се вижда лекичко само. Виж сега така, сега вече почна да се вижда. Като направиш, така се вижда още повече. Вляво. С белото на окото, като го гледаш. Добре, но като се движиме натам и се надявам Гошо да не ме изяде, пивам чайчин. О, чакайте, тук имаме едно интересно предложение. Но ние го нямаме. А това ни трябва стъкло. Имаме грил. Нямаме смелтър. Гошо, къде си? Чу го, бе, брат. Какво става? Гошо явно има някакъв близнак дух. И той то дух чува... Ей, ви си изгръваме, маняк. И то дух го чуваме как ни изяжда. Това е. Я да видим някой докато стигнем до острова. Някой друг в чата. Ето пак нещо тропа. Това е действително доста добра идея с смелтъра. Трябва да видим от тука... Ето го. О, добре, това можем да го направим. Трябва да направим wet brick. Добре, и това ни, ще можем да го направим като идваме на острова. И тук вижте имаме някакви прадни. Но, тук трябва резко наляво, маняче. Мале, тук да не се удариме. Ще моля да го минем това. Ушин. Олжин. Така това се щупи, обаче ни помогна да изпълним маниакалната маневра. Острова е малък, но има подземни гащи. Така че ще половиме малко скраб. Дали има? Ето тук виждам някакви ауспуси. Айде. Тук паркираме. Какво става? Умирам от жажда. Няма проблеми. Клъцкаме една водица. Ела тук е, момче!
и... Я виж котвата тук. Така, клъцкаме една водица. Пълниме тука. Имах някакви картофи, братле. По-добре да ги изпека. Въпреки, че... Ей, дайте си направим брадвиче. Едно брадвиче. Без болт обаче. Слава. Ама чакай, ние имаме. Какво става? Може би трябва да си купим по-голям диоптер очила първо и тогава да си купим брадвиче. Я го виж гощо там как дебне, бе. Завижда. Искам и аз на остров, че няма как маняк. Тук сме от No Thanks Army само. Така, имаме тук им чуш, че горе ще има 200 лева. Така изглежда за някакви възвишения. Някакви еротики. О, някаква диня. Диня, види. Опа. О, тук имаме болтове. Подай ми болтове. Имаме някакъв метал ор. Но мисля, че такова имахме и преди. Добре. Все още не сме намерили една панта. В един от предните епизоди не можахме да дигнем една панта, защото нямахме място достатъчно, защото съм супер дебел. Не съм справил да ям по време на тия празници. Не искам да изфърлям ананаси, братле. По-добре това да изфърля, отколкото ананас. Добре, pineapple seed може да изфърляме. Така, дай сега да разгледаме. Ще трябва да половуваме малко, за да му направим на Гошо при мамка. Мятаме, изкопаваме скрапа. Звъниме на моя човек, дед купува скрап. Поразпродаваме нещата. Купуваме 200 кила ананаси. И преяждаме отново. Колонията от картофи се отказахме от нея. Тъй като ситуацията излезе извън контрол с някакви чайки и гларуси маняк. Тия болтове. Добре, сега ще сме на лов за скраб. Трябва ми въдица. Това нека да стоя така за резерва. Май ще си направим е такава... Добре, добре. Е така ще си направим. Имаме болт. Ние болта сме го ресърчнали, за може да събираме маниакално бързо, защото времето ни е пари реално. Защото ние като метнеме захранката за Гошо, той яде някакво време. Ако по-бързо събираме скрапа и щуротиите под вода, по-бързо ще може, повече неща ще може да събереме за времето, за което Гошо яде рибата. Тилапия. Какво ни трябваше, не знам. Имаш материали за WebBrick в честовете. Добре. Ей, сега ще направим. Искам да... Я да видя какво му трябваше за... Оп, то беше точно на това. Трябва му... Помфред и херинга. Ми дай тогава да изядем един картоф. Къде е? Какво стана? А, то ме трябвало още планки. Добре. Ето. Тамано гладнявам, бате, аз подавам планки на картофите. Много елегантно, много елегантно. Може ли да се правят пържени картофи, а не печени? Може би като стигнем до момента с тиганите и с... Оло! А! Кво? Неква механична патица. Кво беше това, бе? Кво е това, бе? Another plastic deck seems to originate from the game Scrap Mechanic. Те ни същи хора ли правят Scrap Mechanic и това? Чай да го изям този картоф. Това не го очаква. Ма някак умира от глад. Имаме да хапнеш и една диня, бе. Не се притесняваме. Изяжаме дините в бързината. Все едно никой не ни е разбрал. И спускаме да изпечеме малко рибици. Да не става фира това ловене. И е, там виждам seaweed. Така че ще фармнем и seaweed. Таман. Гошо ме хапе обаче. Фащам рибата. Гле,
как бяга бързо. Ей, изкъсани са въдицата. Това освен някакъв истер ек, мога ли нещо да го ресърчна тук? Не. Култово, мате, какво лови? Чакайте сега тук, защото ни трябва нова въдица, маняк. Така, цък. Всички казват за смелтъра. Добре бе, сега правим един смелтър. Виж, бате, аз лавям някакви обувки. Искам да фана някаква риба, бе, маняк. Защо лавям някакви истерегове, някакви обувки? Искам да фана бабачи риба. Да имат за нова година. Утре е нова година, да хапнем някаква рибка. Моята приятелка сега като спра стрима ще пита какво ще ядем утре. И аз ще й кажа, ми имаме някаква патица, истерек и някаква обувка. Само това успях да ловя. Супер слабо, маняк. О, това стана много интересно. Дай да изведем ананасите. Взимай това. Изяждаме го и него. Сега, кое от тия... Не мога ги запомня никога. Имаме... Кво имаме? Помфред. Ай, това го имаме, да виж какво е тъжно. И тога и мен, ако ме ловят, аз съм тъжен. Разбираемо. Или да направим смелтър първо. Чакай да съм ловеца на риби. Първо малко. Вълтарк, ще фанеме шарани. Добър вечер на всички зрители. Отново. Гошо иска да хапя, ама най-много аз да го захапя. Благодаря ви много, че сте тук. Пожелавам ви весело посрещане новата година утре. Да се пръснете маниакално. Тук мога да сломя някакви рибки, нали? Абе, аз видяхте ли, можеш да изпека обувката? За какво слагаме тази обувка, бе? Какво става, бе? Това означава ли, че и това можем да го сложим, бе? По-скоро ще трябва на горните етажи. Добре. Нещата стават интересни. Изпече ли се рибата? Ей, судурки. Така. Студено ли е много вън? Падат яко температурите. Тук съм стоплил. Тук ни трябва. Добре, добре. Добре, дайте, заинтригувахте ме с този смелтър, докато си готвя нещата. Какво казахме? Имаме клей. Имаме и сенд. Това ако го става, там няма го използвам никога. Това също. Трябва да си направим брик. Wet brick. Трябва ни още едно клей. Имам ли още едно клей някъде? Имам картофи. Оп. Брат. Крафтваме си wet brick. И сега с този wet brick идваме тук и насламаме така или не. Какъв беше случая? А, dry brick. А как да го изсуша? Can be placed on your raft. Суша. И през това време лови риба. Ама че ги направим нещата, бе. Тук съм с армията, бе. Ще го изпече, бе, ще изпекат, ако трябва, с рибка, ще го изям, тая тухла, ще хапна тухли, няма проблем, маняк. Утре е нова година, се жертваме, къде са ми нещата, имаме шаркбейт, имаме и посещение от гошето. Опа.
Скъса ми се пръчката, той ми изяде гащите. Губиме контрол над нещата, машини. Ей, чакай сега, ти остави ми... Тук също ни трябва въжет. Оу, шит! Така, какво стана сега това? Това са все намокри, братле. Как го взимам? Ако им чучак римувна, това ще римувна пода. И това ще изпада. Чая да разгледаме тук какво се случва. Само... Не, гаже, не, не, гаже. Мирен, гашко, гашко. Не, моето момче. Така... И физика тук ли е да каже как да го махнем това? Аз ще изчакам до сутринта. О, каква е тази музичка, бе? Как се прави легло, между другото? Исках гвозди. Много листа, брат. Не имаме пари за топло. Тия екстра. Тия неща, нали, не можем? Можем ли... да ги харвестваме? Може да си местиш нещата, без да взимаш от пола. То за това ли не ми дава, защото не е изсъхнуло още. Или трябва да изчакам да запее. За тебе имам тухла пълна стайни. Ела и ме вземи. Тук нищо интересно не сме пропуснали, само тия цветя. Чувствам, че губиме много скрап. Да ме повика. Да ме повика тухлата. С новата ми песен. Тухла пълна стайн. Явно трябва да стане ден. А за да стане ден, трябва да стане 6000 евра. Добре, ние можем през нощта също да ловим риба. За да мога да имаме готова за още шарк бейт. Ако запея, ще изсъхне по-бързо. Или ще избягат зрителите. Оп. Опа! Нещо ме бута тука. Какво става, господине? Сега ще имаме за още, бе. Трябват ни листа и други работи, така че скоро няма да се занимаваме с... Събираме бързо каквото може от острова, от подземята. Да, трябват ни листа. Добре. Слънцето няма ли да изгрява, Гоше? Виж как се шляпа, момче. Ела сега тук е да боцна. Да има клец, клец, клец! Оу, шит! Добре, сега чакаме без да правим нищо. Това не ме кефи. Я да видя под вода. Абе, то под водата не е тъмно никак. Дайте да действаме. Операция Гошо в действие. Фу. Ще решиш, че някакъв Гуарус се развихра. Айде, моето момче. Сега точно взимаме скрапа. И после имаме горе тухла пълна стайни. Тие камъни ли е? Столн камъни. Няма да прекаляваме. Да ходя да пина малко, т.е. да повдишаме малко. И седметаме пак! Така, главно скрапче.
О, ето го силуида. О, о, о. Това какво е? Мед. Добре, то се видя, че се отваря бижутерски магазин. Капа едно, две, три. Така ще ако намерим диаманти, мога да отвориме. Подай ми ауспусите, братко мой. За тебе имам. Духова пълна стайни. То си уид трябва ли? Искам ауспух пълен стайни. Това ми се щупи. За хранката, за Гошо. Сега ще си направя апгрейднат хук. За мога да майнваме... Оп, и това точно е свършило. Защото до сега нямах скраб. Сега си правиме... А тоя болт, имаме болт тук някъде, нали? Гошо! Ще те пека! Какво става тук, бе? Оооо, Къркончо прави 7 месеца, брата мой! Къркончо, жив и здрав в машина. Всичко най-хубаво ти желая. Весело посрещане на новата година. Благодаря ти много за подкрепата. Чакай, защото си търсиме... Тук имаме пясък, между другото. Къде беше тоя болт, бе? Ето го, бе. Слепока. Слепока по болт. Обаче нямаме... Дали път тогава не си бягаме? Да си бягаме от тоя остров. Да търсиме голямата работа. Айде. И взехме тук скраб. Имаме някакъв скраб. Не насам обаче, може би насам. Обаче па вятъра духа натам. Добре, тогава... Ей натам. Цик. Мерси, мерси, Къркончо, аз съм нещо гладен. О, брат, имаме толкова риби, чак само. О, то даже имаме и една готова. Ууу, тя много добре захранва, бе. Така, кръкнаме една водица. А, такава ни трябва. Ета тилапията можем да я... Тилапията мога да пекнем. И си тръгваме. На къде е вятъра? Вятъра вече мога да завъртиме това в посока на вятъра. За да сме shields up, weapons online. Тук виждам скрапа е там обаче. Дали не се преместим на там. Искам много острови да намираме. Скрапа някак си идва от там и продължава така или някакъв странен завой. Някаква странна схема. Колко пари събрахме на благотворителния стрим? Ами, реално след самия стрим имаше още дарения, така че са над 2000 евро. А освен това, има и хора, които ще дарят лично. Но, така че да кажем 2000 евро за момента. Виждате ли острови? Трябват ни листа. Яса. Опа. Цък. Цъки, цъки, цъки. Я да видим кой ще пече. Смелтър. Оу, шит. Не трябва да направим много такива. И скрапа не е достатъчно добре. Трябват ни... Охо, идеално. Сега... Опа, е там има остров. Да. Много добре. И тук така лего. Я да го видим пак. Добре. Тук вече някакви хора изпробват някакви взривове. Не знам дали чуват. Дигърданте, как съм... Кво е това? Какъв този звук? Да някакъв кракен да няма тук.
Никой ли, нищо ли не сме заловили? Добре. Много такива неща ни трябват. За тази цел трябва да стискаме палци, че ни предстоят много сцепени острови. Да се надяваме, че то остров е топа на кек. Не знам дали има кракен, това ми се чу като някакъв кракен, братле. Знам, че има животни в играта. Тя е мъката е страшна, бе. Трябват ми палмови гащи. Не, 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 само въжета не фърля. Добре. Така. Това. Я ги изяща. Трябват ни... Изведнъж имам супер много въжета. Камъни. Не. Мирен! Братишко ще изведе тук. Представям се този остров да не е оня същия, който... Не, не, пипай. От който дойдохме по-рано. Но няма да пускам котва, докато не огледам. Има ли палми? Всъщност няма как да сме били на него. Това е достатъчно отличителен белег. Къде са ни камъните сега? Това е метална руда. Никакви камъни ли няма? Опа! Ето е долината на камъняка. Мандавака! Не, не съм цъкал Deep Stranding. Stranded Deep. Чакайте, че Dead Stranding и това реших да го комбинирам в една игра. Но съм гледал малко от нея. Не знам дали е по-добра или не. Тук няма да е лошо да... Да поправим някакви работи. Добре. Дай ма натам. Че пак ще се преместим. Да ресърчна водораслите. Добре. Какво ни даде? Нищо. Трябват ни още работи. Нищо ново. А самите водорасли, какво мога да ги правя между другото? Мога ли да ги изготвя нещо? Тук сме точно срещу вятъра ли, бе, брат? Не се движим. Тегло. Аз май мога да се фърля в бързината. Чай само. Да не ме изведе нещо. Имаме три места. Празни. О, има много пирони. Но всъщност, имаме ли подводни гащи? Тук изглежда доста интересно, но не видях. Но не виждам някакви ресурси. Мале, ние верно ще станем на... Гош, виждате ли ресурси? Това. Да отивам да се фърлям на... Чакайте, също той ме е захапал два пъти. Я да не рискуваме. Какво толкова мога да има на този остров? Това вятър. Нима. Мога да има болт. Нямаме един болт всъщност. Добре, на нас какво ни трябва? Главно ни трябва скрап. Тоест ние трябва да се гмуркаме. Чайте да обмислиме плана. Значи си направим смелтър, трябва да си направим драй брикове.
За тази цел ни трябва да копаем. Трябва ни, за да копаем, искаме да си направим по-яката кука. За тази цел ни трябва едно скраб. Е, добре, ние как? Ние няма как. Как ще го вземем това едно скраб? Без да имаме кука. Тоест ние така ли иначе трябва да се направим basic куката? Водораслите се топят смелтър и от тях получаваш лепило. От пясъка стъкло. Оу, ше! Добре, тоя вятър няма ли да си промени посоката? Тук става някакви котешки схеми. Мале казармичка, дай, какво значи, какви сте 10 кг руска салата, братко мой. Руснак ли ще ставаш ти? Гошо, нападаме, аз ще го убия с въдица. Не пипай. Брат. Добре, бе, никакъв шанс ли няма това да се промени? Само времето май си губиме тук. Ще ме убие. Има някакви офертички при този остров. Трябват ни нещица. Тук ловяваме някакви работи, но са много малко. На фона на всичко. Вятър, плиз! Дример иска да ми изяде въртле мене, иска да... Много е гадна. Това е Гошо, въртле. Това е сериозен противник. Чекай сега, с кое се правеше това? С херинга. О, значи това го печем. Вятър, плиз. Или да го пишеме чао да виждане мерси то остров. Не бе, какво по толкова ще имаме то остров? Седяхме тук един час и тръгваме се. Ние ще имаме котва и ще фанеме някакъв скраб. От тема жрутка ни трябва именно и палмови листа на вършат работа. Но ни трябва... А ние скраб имаме, бе? Трябва ни остров, значи. Имаше вариант да сложим... Да, имаше вариант, ще се приближиме. Дали ще има два епизода на Death Stranding към сигурно? О, The Fat Child 4, благодаря, братле, надявам се, че си доволен и мерси, че си ползвал промокод NoThanks в Gplay. Е, за Real Fan цъкаме Рафче, може би още едно епизодче. И след това цъкаме Death Stranding. И така до към 9. Тук тръгваме в добра посока. Скрапа е точно срещу нас. Само се надявам да имаме остров. Супер, братле. Със здраве да си я ползваш. Ела, тук пак някаква обувка взех. Някаква фигурка. Някаква порно фигурка си получил, нали? Затова няма как да го опишеш. Признай си, дримъре. Не, флот сам така и не съм цъкал. Чакай, бе, чудо се какво става.
Охо, ей. Много тема, бе. Камен, имаме супер много някакви цвекла. Някой вижда ли някакъв остров някъде? Ой, въжета. Сега вече може да се построим такова нещо. Има ли смисъл? По-скоро да търсим остров. Гошо? Или не? Постана тук с рибите, из водите. Така. Дано да имаме. Мене ме пратиха в Лодсам. И доста време ми се да я пробвам, а така не се я пробвам. Evil Queen Vessel посреща на новата година утре. Та посока ми е перфектна. Гошо нещо се гмурка. Абе, това така ли ни беше преди? Или сме в някаква секта? Какви пари не искаш леглото? Да боцнем ли едно легло? Фу. И... Чакай, бе, какво става? Аз събуждам и умирам. По-спокойно. Не мога ли да се събудиме на някакъв остров? Ами да се събуда умрял. Така. Добре, че бързо реагираме. Дайте да презаредиме тази вода. Така, какво ни... Гошо ли чух? Не. Какво ни трябваше за още... Sharkbait? Така. Добре, значи тая риба мога да изпечем. Тук сме чук. Даже мога да... Да. Само не знам тук в какво посоки да го построим. Няма достатъчно... А тия па искаха пирони, нали? Имаме някакви пирони. Тук ли е най-близкото? Почето тук май става, а? Да. На колко? 1, 2, 3, 4. Свърших пироните. Изчезваме надясно. Надясно. Аз през това време тук. Се заклещвам. Цик. А тук какво, ако въртиме на лода, ли няма да станат удари? Добре, трябват ми още лудници. Лудници. Но съм доволен. А мога да съдя някакви неща в обувките. Адското. Моля ли се да съдя гащи? Така... Въже... Някакви глупости. И някаква рецепта пак. Тя явно ще ни трябва по-нататък. К
Къде са ми е чекмеджето с рецептите? Мале, ние ме купиште рецепти. Обувката. Така, нещо залитаме. Пиеме вода. Така. Я да видим сега. Виждате ли остров? Опа. То остров. Не сме били там, нали? Виждаме дръвчета на него. Много е смешно как се вижда. Виж бе, като гледаш напред, тук не се едно нищо няма, нали? В далечината. А като погледнеш е така настрани... Има някаква схема. Отиваме на този остров машини. О, скрап! Чакай. За какво ми трябваше скрап много? Айде, маняците! Дебелата кука! Я гледай кука имаме! Това са много фрода до Египет, сигурно. Оуше! Добре. То сигурно и не се разваля. Напред към този остров. Той епизод става 50 минути обаче. И Гошо ми изяжда. Затова мисля да го слагаме край на този епизод. О, не, никакъв край няма слагаме. Гошо. Ела, говори ми, момче. Не мога да ти изям. Вижте го, бе. Какво става тук, бе? Оп. А, така. За момент се бях притеснил. Чакай! Не мога да настигнем, поне голяма Гошо да ни изяде. Представи си, ние бягаме по-бързо. Аз па бягаме. Плуваме по-бързо от Сала, който е с някаква огромна мачта. Няма проблеми. Машини! Това ще бъде всичко за този епизод на Рафтерион. Продължаваме напред, обаче в следващия епизод с експедиция до този остров и с евентуално майнване на супер много неща, построяване на смелтера, правене на стъкла и други страшни схеми. Ако сте си изкефили, цъкнете лайк, дизлайк, разбира се, ако не ви е харесало, реших, че Гошо идва пак. Ще се видим скоро в следващия епизод на Рафтерион. Чао от мен, всичко най-хубаво, машини.